Така, здравейте на всички. Вече виждате от самото заглавие къде ни предстои да бъдем. Живот и здраве. Отивам на мястото на срещата, където ще се чакаме всички. Събираме се и потегляме. Планът е първо да стигнем до Русе, след което хапваме, нощуваме и сутринта, рано-рано, тръгваме за Бран, село в Румъния, от където ще стартираме Трансилвания утра. Иначе времето, което дават, не е хич за подценяване. Преди няколко дни е паднал нов сняг и то обилно. Близко до нулата се очаква да бъдат температурите горе по билото на планината. През втората част на деня го дава да вали и то не леко. Според прогнозата, нали, щяло да има грамотевици, възможност на 90% за валежи. Така че ще бъде як купон. Ще видим, ще видим. Нека да стигнем живи и здрави първо в Румъния. Живи и здрави да се качим и да слезем от планината. И разбира се, живи и здрави да се върнем в България, след което вече надявам се да имам възможността да сгубя всичко това, което съм видял през камерата си в не лош филм. Тук е момента, в който една част от нас се настаняват ето в този хотел, а други отиват на Лукса. Лукса ще го покажем след малко. О, приятели, това беше вечер, която ще се помни дълго от всички ни. Много забавна. Много, много приятно. Иначе много ме хвана яд, много ме хвана яд, когато в ресторанта се сетих, че нямам камера, за да запиша цялата ни разходка по централната улица, и не само в Русе. Не случайно го наричат Малката Виена, наистина без да преувеличавам. Защото всички тези сгради и техните фасади наистина те препращат, сякаш не си в България. Силно казвам, нали? Но определено вида им предава един малко по-готически стил на града. Отидахме до река Дунав, разбира се. Заспиваме след малко. Утре 8:00 среща, закуска всички и към 10 часа някъде тръгваме към Румъния. Петя Панева, нали? Официално доброто вечер. Отиваме до Change Bureau. Намираме се в момента в курортен комплекс Синая. Отиваме да хапнем и продължаваме. Имаме още някъде час до Бран. Сега обаче решихме да отскочим и до замъка, който е тук в Синая. Как се казваше? Пелеш. Пелеш, надявам се да го произнасям правилно.
драпане 1 км нагоре по Калдарама. Загрявка за утре. Еми, чакаме влака да мине. А, ето го идва, бе. Идва. Густо, лукс. В нашия апартамент сега ще ви го покажем, да видите. Да. Спанията. С разните истории, тук слончета. Да, банята. Ще ви покажем банята. Да. Ето, искам да видите отсреща гледката. Просто уникално. Да. На турбокса! Който може да го позволи да ми се обади. Абсолютно, абсолютно. Който ни може просто да тук си мълчи. Да, само тишина. Абсолютно. Правим големите реки. Събираме си сега цялата банда отпред и тръгваме към мястото, от където ще си вземем стартовите номера. Доброто. Вълка междуто е много свежо. Последни минутки преди Миран да излезе на 80 км дистанция. Те стартират в 5 часа. Ще го изпратим, разбира се.
Йорданка, Бог с теб. Успех, братко. Чао. Час и половина до старта, аз нямаше как да остана да спя в леглото след като изпратих Иран и се подготвих малко по-отрано, съответно с знамето на България. О, момци, как сте? Момчета, готови ли сте? Да. Само кой чакаме? Е, само Дими. Кака Дими? Кой? Кака Дими? Айди, бе! Тук съм, бе, айди. Вече ново от шапте, шасе, чинч, патру, трей, дой, уну, старт! Ще ги изведем! Пуснали сме ги напред да направят партина. Което в душите грей. Напред народността не пада, там дето знанието живее. Придена вече младите дружини, пред прохода бранят горските долини. Пришът ми е ясни 13-ти път. Ако сте някакъв без сигнал, без ред. Имат ме. Чакам видеото. Мите, какво сме минали до момента? Колко километри и колко де? Момента ли? В момента сме минали 7,8 км с 965 метра положителна денивелация. 2 км с 550 де. Опа! Опа! Ой! На порото така става по някакъв. Е, така като пише ръка. Идо! Идо, байконе! Много, много скачам.
Но. Те знаят ли какво е Трисенджира, Роби, бе? Да? Наляхме двете бутилки, малко шоколад, малко лимон, малко банани, не е повече от 3-5 минути и тръгваме отново нагоре. Предстои да изкачим най-високата точка от трасето днес, 2500 метра висока тя. Много приятно съм изненадан с това изкачване в снега по този улей. Много яко, много вълнуващо преживяване. Тук обаче определено зеленчето те цъка. Може би ето там горе следващия пункт. Времено леко се закапа и как няма, само вижте какви облаци има над нас. Приказка! Приказка.
Ето го момчето. 7 минути закъснява и го фаща катофа. Той е на 100 км и го спират. Ей, слънце изпека, бе. If you ask me to change, I don't know if I can. I'll always be. Малко се е тежко. I'm a wanted man. I got blood on my hands. Нашето момче на разходка сложи вълтичките отзад, все едно че е на разходка в Родопите над Гела. Ето, уникално, уникално. Басте ли, как си? Перфектно. Май. Идеалка си. Като за човек на 50 години. Втори път. Бах таз. Хална история. Нищо не мога да кажа. След около 2 часа че на състезание. Лег ден. Само занимавам с глупо. Ако не начакаш, он не щеше да се изнерви етап. Да. Да. Да, и аз бях сигурен. Ма не, аз една да го гона, обаче видях, че много ще се отдалече и затова. Става все по-зле. Идеално е. Идеално е. Ух! Бубайко! Захапвай ги! Колко километра остава до края? Али май, 42 сме. 8 ли да остават? Да. Еми, 8-8. Натискай! Вече от няколко километра сме заедно по трасето с 30 км, освен тези, които са пред нас на 50. Постоянно става някакво много штуро гонене, спускане. Търкаляне, падане, постоянно имаш мотивацията да натискаш, макар че е много кално и хлъзгаво. Опа!
какво гонене пада, не е истина. Не е истина просто. Постоянно някой минава или ти минаваш някой и яко гонене. Става по-малко от километър. Мале, мале, какво гонене. Мале, мале. Но няма да завърша без момчетата. Ще ги ще. Take it by the horns and don't let go. Ех, така ще ви издлашкам. Момчетата са някъде на 2 минути зад мен. Climb to the top of the world, 'cause this is what I'm made for. I grab it by the horns and I don't let go. Do the impossible, 'cause this is what I'm made for. Евентуално ще го мина точно малко преди финал и ще спа. Няма как да не ги изчакам. Много съжаление. Нищо, нищо. Даже отим да ги посрещна. Браво! Епично! Епично! Благодаря ти за всичко! Благодаря ти, брат! Приказка! Беше един прекрасен уикенд! Браво! Благодаря ти! Превъзходно чувство, превъзходно, няма какво да кажа повече, думите са излишни. Брутално състезание. И гледки, и наклони, отвеси, и... Мило, якото красе. Да. Браво! Дай, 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 напред! Взимай го, взимай го, взимай го! Браво, Ася! Felicitări! Un alt concurent de la cursa 20 km. Ето го и Калян Печев Костов. Хайде малко шум! Българин на трето място на 100 км дистанция. Браво, Кофе! Да, ели сте Калоян Печев дин Бургария. Есте чел дал трейля финишер за на проба де 102 км. Ето екипа рестурна номерация за Бургария. Браво, Кофе! Браво! Тук 16 ore, 44 de minute și 28 de secunde.
Добро утро! Здравейте от Брашов! Дойдохме да посетим града, да го разгледаме. Не случайно, има защо определено. Красив е много. Вчера, след като завършихме всички на 50 км, отидахме да посрещнем малко по-късно нашия човек, който беше на 80 км. Истински герой. Истински герой, защото в тези условия, които бяха, това да завършиш толкова тежка дистанция. Посрещайки го обаче, чухме, че човека с микрофона, който беше на старт-финала, оповести, че третият човек на дистанция 100 км наближава финала. И той е от България. Много се зарадахме, защото ние го следяхме от време на време. И той беше трети някъде по средата на трасето или малко след средата. И силно се надявахме да успее да се задържи така. Когато ни видя, определено малко повече живна, или поне на мен така ми се струваше, зарадахме го. Да си трети на такова трасе е... Не знам, няма нужда от думи. А сега, пътувайки към Брашов, си говорихме в колата, че бурята, която се разрази с нощи, грамотевиците, проливният дъжд са достатъчна причина състезанието да бъде спряно, защото хората просто рискуват живота си. И малко по-късно пък разбрахме, че вчера организаторите са взели решението да спрат състезанието и според мен, лично според мен, това е най-правилното, което е могло да се направи в такъв момент. Стояхме, хапвахме си и си мислехме как в момента има къде бедстващи, къде не хора по трасето, в тази гняз, в тази кал, на много стръмни спускания се беше доста рисковано. Отделно по високата част на планината с тези светкавици. Важното е, че българите завършиха. Не всички, защото малка част от тях по една друга причина не успяха да вземат медал за завършване, но няма никакво значение, защото остава забавлението, остава спомена от веселбата, а за някои остават и уроци. Казвам това, защото не бяхме само ние българите, имаше различни групи от различни населени места в България. А не са толкова много приказки и след това, което видяхте през последните минути във филма, мога само да кажа, че ако сте любител бегач, си струва да си напънете малко задника с тренировки и да дойдете и да се осмелите, да се пуснете на някой от дистанциите на това състезание, защото освен красиво, много красиво, е и много трудно. А това е чудесна тренировка. Та така, тук слагам края на филма. Благодаря много, че гледахте. И до съвсем скоро. Само нещо последно. Вижте къде стоят колелата. Кога ще бъде и при нас така?